Агенцията за хората с увреждания вече приема проекти по Националната програма за заетост на хората с увреждания. Кандидатите могат да получат до 10 000 лева подкрепа за осигуряване на достъп до работа за хора в неравностойно положение. Достатъчна ли е тази подкрепа и какво не достига за равноправен труд и заплащане? Мои гости са Мириана Сирийски, програмен директор на Фондация Светът на Мария, и Ивайло Спасов от УНИЦЕФ. Добре дошли! Здравейте! Здравейте! Благодаря за поканата. Аз благодаря много, че се отзовахте, защото това е една тема, която още повече в контекста на пандемията е твърде сериозна. Уважаеми зрители, преди да започна разговора с моите гости в студиото, обаче ще ви запозная с психолога Дилян Манолов. Той е незрящ, получава образованието си в чужбина, а в България създава фондацията Визионер, която подкрепя хора с увредено зрение. Добър ден, господин Манолов! Здравейте! В предварителния ни разговор останах изключително много приятно изненадана, че вие след образованието си в чужбина се връщате в България, за да помагате на хора с зрителни проблеми. Как взехте това решение? Защо? Предполагам, там сте имал повече възможности. Първо, да, там наистина имам повече възможности. Второ, наистина професионалното ми по-скоро образование, защото началото ми на образованието беше в България, по-скоро професионалните ми умения са придобити в чужбина и наистина България ми се стори като мястото, където наистина може да се направи най-много. Могат да се създадат системи за подкрепа на хората с увреждания, така че те наистина да си намират работа, а и не само да си намират работа, и самите те да бъдат предприемачи и да дават работа на другите хора, защото това е нещо, с което непрекъснато лобираме с нашата фондация, че на хората с увреждания, да, хубаво е, че се дава работа, че се гледа като на работна ръка, но ние все пак искаме да направим и следващото. Хората с увреждания да могат да изберат и пътя на това да бъдат предприемачите, дали в социален или в бизнес елемент, това вече си зависи от всеки по-отделно. Успявате ли да ги подкрепите в такива начинания и как? Всъщност успяваме да ги подкрепим през проектите, които успяваме да осъществим. Те са насочени както към умения за разказване, например. Уменията за разказване, знаем, са изключително важни както за реклама, така и въобще да се свържеш с хората. И всъщност от едно от обученията едно момиче си тръгна с, например, идея за шоколатиерски бизнес, който в момента се развива доста стабилно. Доста от момчетата, които... Можете ли да ме свържете с нея? Ето сега в ефир казвам да ме свържете с нея и да донесе шоколад, защото тук винаги има... И да донесе шоколад? Да. Супер! Супер ще донесе, да. И всъщност на доста хора, които са с IT бизнес, сме помогнали да излязат от IT фирмите си, в които имат просто така, нали, работа, но все пак скучна, и да преследват нещата, които са искали да направят. Така че успявали сме, надявам се и за в бъдеще да успяваме да подкрепиме както българи, така и чужденци, защото на последния ни голям проект, например, успяхме да шашнем нашите партньори от другите страни с така представянето на фотографията за незрящи, или така наречената сензорна фотография. Това беше изненада и за самите тях, нали, как незрящи хора ще снимат. И аз казвам, добре, ние тук също сме незрящи и снимаме и се занимаваме с това нещо. Така че, нали, занимаваме се общо взето с изненада и на самите, хора с увреждания, общо взето на всички, защото за нас това е изключително изненадващо и изключително полезно като тема, и просто смятам, че за момента успяваме да предадем нашите емоции на хората, които решават да се включат в нашите проекти. Това е страхотно да разбирам, че тъй като се носи един слух, че възможностите в страната ни за хора с увреждания са доста ограничени, доколкото разбирам от думите ви, обаче тези ограничения вече са въпрос на въображение и лична инициативност. На лична инициативност определено, да. Наистина в България има страшно големи неурейци и трудности, но лично аз за себе си и хората в фондация Визионер това го виждаме като възможност да работим и да знаем някакви неща, които са много трудни за научаване във вече развити страни, като Белгия, например, където
съм се обучавал, или в Холандия, в холандска фирма натрупах част от уменията си за така, психология на организациите. Да, там наистина всичко е уредено, изглежда добре, но тук наистина имаме възможност както да си оправим нещата, така и да научим нови неща за това как да се свързваме с хората с увреждания, как бизнеса да се обръща към нас, как обществото да ни възприема, ето казах ви, не само като работна ръка, но и като предприемачи и така наистина да се развиваме, не само да си случим кое не е наред. Господин Манолов, много ви благодаря, че споделихте с нас всичко, с което се занимавате. Пожелавам успех на вас и на всички, които имате възможност да подкрепите. Не забравяйте за шоколада. Може? Няма да забравя. Добре. Приятен ден желая. И на вас. Сега вече се връщаме отново в студиото. Ивайло Спасов от УНИЦЕФ. За съжаление, хората с физически увреждания са много у нас. Представихме проекта Визионер на Дилян Манолов, само че той отговаря, той се грижи за една много малка група. Кои са останалите, колко са? Много благодаря за въпроса и за възможността. Въпреки сериозността на темата, аз не спирам да се усмихвам, защото Дилян преди мен наистина ме зареди много позитивно. Аз обичам да казвам, че наистина всеки човек е индивидуалност. И когато гледаме статистиката, тя е сбор от много уникалности. Истината е, че и в България, и по света няма много прецизни данни за броя на хората с увреждания в различните държави, дори тълкованията на това какво точно увреждане е въпрос на дебат. Аз съм си извадил няколко данни, които, ако ми позволите, ще споделя с вас, защото подозирам, че ще е полезно. Докладите на УНИЦЕФ показват, че 15% от глобалното население живее с някаква форма на увреждане. 5% от всички деца по света също живеят с увреждане. Държа да подчертая, че тук не се включват, разбира се, тези типове категории увреждания, които ние можем да придобием. Всеки един от нас, по стечение на обстоятелства, инцидент, болест или нещо друго, може да стане човек с увреждане. И за това е хубаво наистина, и заради много други причини, но и заради това ние да бъдем с отворени сетива и да знаем как можем да си помагаме, защото не се знае кога на всеки от нас може да се наложи. Кампаниите, които ние правихме в УНИЦЕФ България и по наши изчисления, събрани информации от различните институции, показват, че около 32 000 деца и тинейджери в България живеят с различна форма на увреждане. През учебната 2019-2020 година е имало 20 000 деца с увреждания, които посещават масовите училища, но има 10 000, които не посещават училище. Изобщо? Не посещават училище, не са в форма на обучение, не са под някаква форма на подкрепа, работа, ако са по-големи. Да. И това ги прави напълно изключени. Прави ги невидими и прави много труден достъпа им до образование, до пазар на труда и най-важното, до това да повярват в себе си, в собствения си потенциал и да имат самоинициатива, понякога и подкрепени от инициативата на другите, така че да могат да разгърнат потенциала си. Госпожо Сирийски, за кой е трудно достъпа до образование и до кариера? Хората с интелектуални или хората с физически увреждания? Здравейте, благодаря за поканата да участвам. И аз като колегата от УНИЦЕФ. Много неморален въпрос е това. Извинявайте, не мога да го... Не мога, да, за всички е трудно. Нали, вие казахте в началото, че е предизвикателство в България и колегата от Пловдив също го каза. Всеки се справя с някакви трудности и не можем да ги сравняваме. Но факт е, че хората са интелектуални. Аз ви питам за условията. От гледна точка на условия сте, обаче въпросът ви е коректен, защото условията в България за подкрепа за заетост и за развитие на умения предполагат хората да имат интелектуално развитие.
За хората, които имат затруднения в интелектуалното си развитие, подкрепата реално не е реална. Няма такава подкрепа. Ти трябва да имаш изградените умения и трябва да можеш да стигнеш и да държиш работата си, когато я започнеш. И тогава е окей. Нали, има подкрепа. Ще те настана, че има посредник, който ще сключи договора. Някой ще ти помогне в социално предприятие, нали, работодателя да взима някакви пари допълнително за твоите осигуровки. Някакви такива форми съществуват. Но реално човека с интелектуално затруднение има нужда на две нива от подкрепа. Първо, да изгради уменията, които не са само професионални. Това са умения за труд, това са умения емоционални и психологически, да спазва дисциплина, да знае какво е да работиш, да може да се справи с предизвикателствата на работното място. И отделно от това, когато започне работа, да може тези умения, защото той няма способност да се адаптира. Той трябва да бъде подкрепен на самото място, тези умения наново, в новата среда, да може да ги приложи. И това, между другото, е една сериозна потребност, която е и на лице и за работодателите, защото и работодателите не са подкрепени в това да могат да назначат човек с увреждане. Оказва се, че ти, държавата иска ти да назначиш хора, но после как да ги назначиш? Те имат нужда от допълнителна подкрепа, имат нужда от помощ. Самият ти имаш нужда от помощ. Точно за това ще говорим веднага след рекламите. Уважаеми зрители, ще ви запознаем с Виктор Христов, офис сътрудник с интелектуални затруднения и неговия работодател Христо Христов. Останете с нас. И така, както ви обещах преди рекламите, отново на живо, въпреки че по Viber, ви срещаме с Христо Христов, който има фирма за бизнес консултиране и преди 3 години наема Виктор Христо Христозов. Извинявам се, уважаеми зрители. Наема Виктор Христов, който е офис сътрудник с интелектуални затруднения. Добър ден, казвам и на двамата сега. Здравейте! Добър ден! Добър ден, здравейте! Можете ли да ми разкажете за срещата си преди 3 години? Как протече и се харесахте взаимно? С Виктор имаме по-дълга история от преди 3 години. Поради това, че Виктор е атлет на Special Olympics, един от най-успешните ни атлети. И аз го познавам като състезател на Special Olympics и познавам неговото трудолюбие, усърдие и воля за победа и изява. И преди 3 години решихме, поради това, че имахме нужда от допълнителни сили за обработка на документи в нашия офис, за поддържане на офиса, да го поканим. Ние имаме програма, която датира от 2013 година насам. Освен Виктор, имаме още един колега, който е със специални потребности, Хари Натов. И от опита ни с Хари ни даде възможност и увереност да поканим още един колега със специални потребности. И така Вики се включи през 2017 година при нас, защото се оказа, че предишният работодател не му позволяваше да тренира в удобно за него време, да спортува. А за нас е много важно Вики да се развива като атлет. И така комбинирахме полезното с приятното и три години имаме много ползотворно и ефективно сътрудничество. Господин Христов, какво сте работил преди това? Работих като не офис, като такова цистери, метери, особено като, как да кажа, апартаменти чистих там в като офис, по дома. Малък офис. Как се чувствате вече 3 години в тази фирма? 3 години, където работя, се чувствам супер. Просто научих много нови неща и се чувствам като борбани и умзавали. Човек, като има завали, се старае. Страхотно. Какви нови умения се наложи да научите или преди това трябваше да придобиете, за да се справите с тази работа? Еми, преди беше по-такова, а сега промих, че мога да спортувам, да играя баскетбол, да се общувам с приятели, защото е по-важно, колкото да си седиш между четири стени в къщи, не дайзи да се видиш с приятелите, да работиш и да помага с родителите. Исканирам, почиствам хора по документи, в министерството да нося, да изваждам такива входящи номери, взима пратки и
това е важно човек да помага с каквото може. Променува файлове, документи, всякакви неща, които мога да помагам и на компютър преписвам. Видиме неща, които човек трябва да опита да се старае и да не се предава. Вие казахте, че помагате на родителите си, нали така? Да. По какъв начин? Пазарувам, чиста вкъщи, помагат с каквото могат. Преди беше друго, сега аз помагам, защото е важно човек да помага на семейството. Това е по-важно, колкото. Да. Аз съм съгласна напълно. Те как ви помогнаха през годините, за да може да получите умения, образование, възможност за работа? Как са ви подкрепили? Преди съм учил в често помощно, като дърводелец, топичер. Съм обичах да се занимава с тази работа, защото беше ми любима. Дърводелство, топичерство, смисъл, беше любимо и беше хубаво. Но сега, как да се получи, сега се чувствам по-полезен от всякога. Господин Христозов, това е благодарение на вас. Ами, благодарение на Виктор основно и на колегите от нашия екип. Това, което мога да споделя, че едно от важните неща е, че с времето дойдохме до това, че е необходимо да има специална обучителна програма и за колегите, които работят с Виктор и с колегите с специални потребности. Поканихме един от видните български експерти, госпожа Стели Петева, която изработи специална обучителна програма за нашия екип, как да работим и да управляваме и да супервизираме Хари и Вики. И мисля си, че това е едно предизвикателство, което заедно преодоляваме. И се развиваме. И Вики все повече е по-ефективен. Но което много важно е, че ние също всеки има своите специални особености. И всяка една от организация, която има хора с различни таланти, трябва да има различни подходи и да бъде подготвена да прилага гъвкаво начините, по които ги управлява. Много ви благодаря. Това е много важен урок, който научаваме от работа с Вики и с Хари, който ние прилагаме и към другите ни колеги. Успех ви пожелавам. Благодаря, че се включихте. За съжаление, нямаме време за повече разговори. Много ни е ограничено времето днес. Знам, че искате да кажете много важни неща. Имаме една минута. Госпожо Сирийски. Аз мисля, че този материал, който показахте и тази среща с Виктор и с Христозов, бяха много показателни за това, че хората с интелектуални затруднения имат нужда от подкрепа, за да развият уменията си. А също да така и работодатели, за да могат да се реализират, и те могат да се реализират и да са пълноценни, но и работодателите имат нужда от такава подкрепа. Господин Спасов. Средата ще се промени тогава и правата на хората с увреждане ще се променят тогава, когато нагласите на обществото се променят. Чрез медиите, чрез кампании, чрез подкрепа, чрез солидарност. Ние в образа на вашите гости видяхме хора, които на човешко ниво са свързани, не просто като работодател и служител, така че нагласите, отвореността един към друг е нещото, което ще ни накара да живеем по-добре едни с други. Ще продължим да говорим на тази тема. Благодаря, че бяхте мои гости. Много благодарим. Благодарим. Останете с програмата на Канал 3, защото следват новините с Яна Моисеева. Утре социална мрежа ще гледате отново, ако искате. Разбира се, точно в 14:30.